Оле! Че ти ме жарки от направо подцепи се някъде, бе! Направо и бах майка. Това няма ли го кълцаме? Кое? Да го цепим и него. Ако не участвам, ще се опреш. Не, отивай да помагаш. Да фана по-горе, нали? Ай! Ей, за малко да го оцени. Обръкна го там. Само го обръкна. Това е готово. Седи мине, бе. Давай, Сашо, не духа в момента. Ето, виж, като викнем и гледай какво става. Разгъмбих го. Трябва да се читаваш работа с удоволствие. Разбира се.